А. Не, ама да, отново тук, наката. Отново изправен пред съдбата, отново изкачвам нагоре стъпалата. Доста пъти падах на земята от бащата, само чувах горе главата и никога не ми подаваше ръка, за да продължа, но сам се справих сам. Продължих и сам продължавам да се бродя, тих не ви преча, нали? А и да ви преча, хуя ме боли, разбивам стени, имам мечти, следвам ги, ела ме спри, но няма да можеш дори да впрегнеш всичките си сили, не заслужавате дори и словата ми мили, щото сте пълни дебили. Ще викна моите горили и ще ви блъскаме главите изгниле. Правил съм неща, за които не се гордея, всеки ден живея и се боря, за да не изглупея като вас. Все още имам от зеления си фаз, бохам на изгнилия первас и те чукам час в нас. После рязко губя интерес, рядко ще ми видиш да изпадам в стрес. Чувствата ми си заминаха, уж приятели, а просто ме подминаха. Сърцето ми се втвърди, щом нямам нищо в гърдите си. Как да ме боли, питаш ме дали те обичам ли? Да, обичам как задникът ти на хуя ми се върти. Обичам ми от дълбокото гърло истинските ти сълзи. Не искам любовта, не искам и дълга връзка, изпълнена с драма и още повече измама. Искам просто една, която да ме разбира и колкото и да ги върти при мен да се прибира. Имах и приятел, имах и жена, но всичко за части от секундата се преба и отново аз бях капитана на кораба, но без екипаж. Не съм на 50, на 18 с 32 годишен стаж. Не се моля на Бог, той не съществува. Всеки в този свят на парата принуден да рубува. Искам ли нещо го правя, доста често се случваше в войната да се давя, но се умях да продължа и да изплувам. На никой няма да козирувам, моите обувки си обувам. Не правя фалшиви усмивки, не обичам да се преструвам. Правя така, че да влезна в твоето сърце, а ти оставаш малко петънце на моите ръце. Измивам се и вече те няма, не подклони ми се, вкарвай пак в драма. Знам, че пак ще се върнеш и пак ще потърсиш салама. Аз съм сам, но действам като за двама.